Дълбоко в сърцето на една забравена долина, където слънчевите лъчи танцуваха със сенките на вековни дървета, живееше едно смело момче на име Алекс. Той не беше като другите деца. Вместо да играе на криеница и селото, той мечтаеше за приключения, скрити в шепота на вятъра и в тайните на гората. Негов верен спътник във всяка лудория беше Боби, малко, но изключително умно кученце с нос, който можеше да надуши всяка тайна един ден, докато слънцето се спускаше зад хълмовете и отсветяваше небето в огнени нюанси, над селото се разнесе тревожен вик. Малката Лили, дъщерята на цветаря, беше изчезнала. Тя беше последвана от Пеперуда с блестящи крила право в забранената гора, място, от което малцина се осмеляваха да се доближаваше. Възрастните се суетяха, организираха групи за търсене, но страхът ги сковаваше. Гората беше известна със своите мистерии и опасности. Но Алекс не се страхуваше. Той погледна към Боби, чието очи блестяха от решителност, и каза: „Трябва да я намерим, Боби, преди да падне нощта." С една раница пълна с въже, фенерче и сандвич с фъстъчено масло, Алекс и Боби се вмъкнаха под клоните на първите дървета, прекрачвайки прага към един друг магически свят. Гората беше жива. Въздухът беше наситен с аромата на влажна пръст и диви цветя, а от всякъде се чуваха странни, непознати звуци. Високите дървета се издигаха като гигантски пазители, а техните клони се сплитаха в сложен гоблен, през който едва се процеждаше светлина. Боби веднага заби нос в земята, следвайки слаба, почти изчезнала следа. Ароматът на сладките, които Лили винаги носеше в джоба си. Те вървяха с часове. Алекс използваше своята съобразителност, за да се ориентира по мъха на дърветата и по положението на слънцето, което вече едва се виждаше. Те прескочиха бълбукащ поток, като Алекс използваше паднал дънер за мост, докато Боби ловко прескачаше от камък на камък. Скоро пътеката ги отведе до поляна, осеяна със странни, светещи в тъмното гъби. Изглеждаше като сцена от приказка, но красотата криеше и опасност. От храстите ги наблюдаваха чифт блестящи очи. Алекс замръзна. Боби изръмжа тихо, заставайки предпазливо пред своя стопанин. От сенките изкочи хитра лисица с лукав поглед. Тя не изглеждаше агресивна, а по-скоро любопитна. Алекс си спомни съветите на дядо си. Всяко същество в гората разбира езика на добротата. Той бавно извади половината от сандвича си и го остави на земята. Лисицата го подуши, взе го внимателно и с едно кимване сякаш им показа правилната посока, преди да изчезне отново в хръставъка. Следвайки нейният мълчалив съвет, те стигнаха до древен каменен лабиринт, обрасел с брашлян. Алекс разбра, че това е загадка. Той забеляза, че някои символи съвпадат с формите на съзвездията, които баща му беше показвал. С помощта на фенерчето си той проследи пътя на голямата мечка по стените и лабиринтът сякаш се отвори пред нах, разкривайки скрит проход. През прохода се озоваха в най-тъмната част на гората. Тук дърветата бяха толкова гъсти, че цареше почти пълен мрак. Боби започна да лае развълнувано. Острите му уши бяха доловили нещо, което Алекс не можеше да чуе. Тих, уплашен плач. Те хукнаха в посоката на звука, сърцата им биеха лудо. Плачът ги отведе до ръба на една дълбока клисура. На отстречният бряг, сгушена под корена на огромно дърво, беше Лили. Тя беше в безопасност, но уплашена и сама. Но между тях зееше пропаст, а единственият път беше стар, изгнил въжен мост, който се люлееше заплашително над бездната. Алекс преглътна страха си. „Ще се справя, Боби, чакай ме тук." Внимателно, стъпка по стъпка, Алекс започна да прекосява. Дъските скърчаха под краката му, а вятърът се опитваше да го събори. Но мисълта за оплашената Лили му даваше сили. Той стигна до другата страна, точно когато едно от въжетата на моста се скъса с ужасяващ трясък. Вече нямаше връщане назад по същият път. „Алекс!" извика Лили и се хвърли в прегръдките му, плачейки от облегчение. „Изгубих се, Пеперудата, тя изчезна." „Всичко е наред, Лили, ще те прибера у дома", успокои я Алекс, докато я прегръщаше. Но как? Мостът беше разрушен. Точно тогава от сенките на дърветата излезе огромна тъмна фигура. Това беше пазителят на гората, гигантска мечка, за която се носеха легенди. Но вместо да изглежда заплашителна, тя гледаше към тях с мъдри и добри очи. Алекс видя, че една от лапите й е заклечена в стара браконьерска примка. Без да се колебае, Алекс се приближи бавно. „Не се бой", прошепна той, „ще ти помогнем."
С помощта на Лили той успя да разхлаби възела на примката и да освободи лапата на мечката. В знак на благодарност, огромното животно ги поведе по тайна безопасна пътека, която заобикаляше клисурата. Мечката ги изпрати до място, където гората отново ставаше по-светла и приветлива. Там ги чакаше верният Боби, който подскачаше от радост. Следвайки познатата вече пътека, водени от лая на Боби, тримата най-крайно видяха светлините на селото. Цялото село беше изназло с факли и фенери, а когато видяха Алекс, Лили и Боби да излизат от гората, се разнесе вик на облегчение и радост. Лили се втурна в прегръдките на родителите си, а Алекс беше посрещнат като истински герой. Онази нощ, докато гледаше звездите през прозореца си, с Боби сгушен в краката му, Алекс разбра нещо важно. Приключенията не бяха само в книгите, те бяха навсякъде около нас. И най-голямата магия не беше в светещите гъби или говорещи животни, а в смелостта да помогнеш на приятел в нужда. В добротата към всяко живо същество и във верността на един малък, но много смел приятел. Гората вече не беше страшна, тя беше негов приятел, пазещ безкрой тайни, които чакат да бъдат открити. Ако тази история за смелост и приятелство ви е докоснала, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за нашият канал за още вълнуващи приключения. Вашата подкрепа ни вдъхновява да създаваме още магически светове за вас. Благодарим ви, че гледахте!